Уважаеми дами и господа, никога не съм очаквал, че партньорите на Тесла и на Twitter ще мацелят мене. Както и в Калифорния, точно сърцето. Вижте сега, при баретите по този НАТО и в Южна Америка се тренират баланса на здравето. Но въпросът ми е и първият космически сателит, който е стрелян от Калифорния от САЩ, от кога почнаха да мацелят в София през последните 7-8 години за наследство, така. Никой сам го знал това нещо. Но въпросът е следния. От кога партньорите в Евразийския съюз почнаха последните 7 години да мацелят с мене, с продължението? Какво било неудобно само? А самите българи спрямо човека, дали е вярно ли? Все остават някакви пентаграмни кръгли нули по принцип с продължението. Аз не съм оцелял нито един човек. А дали хората страдат от поредна шизофрения спрямо медии, радиа, Фейсбук, Твитър, това е много хубава тема, между другото. Защо ли? Защото в продължението, както и радиошизофрения, че слушате само, музикална шизофрения, дали има и филмова шизофрения, дали има заболяване в театърна шизофрения, не знам. Дали има шоу шизофрения спрямо това, което съм казал, не знам. Може би харесвам някои хора, които са казали едно изречение, те са го казали. На село е най-хубаво, в града е най-хубаво, в столицата е най-хубаво, разходката е най-хубавото нещо и спокойствието. Или отговора. Дали има телекомуникационна шизофрения спрямо поправката на телекомуникационните компании и дали има шизофрения в инженерството, както в експертността и продължението. Защо съм се облегнал лекичко до кофта за буклук ли? Сега да страдам от поредна шизофрения за вменяване на бактерии, вируси, за всяко нещо. Не искам да се самозапалвам, наречено самоубийство. Благодаря за вниманието. Аз бях Антони Найденов, в близост до европейската сграда на Европейския съюз в Брюксел. Каква длъжност заемам? Длъжност в длъжностите, но главно собственика на града.